не успях да се ожена и по някаква причина така се случи. На теб кой ти плаща? Майка ти? Ние направихме от Хъшове едно предаване по национална телевизия и го свалиха. Вече колко години ще станат? 30 години. Нищо не се е променило. Дори най-големия лъжец мрази да го лъжат. Как влезна в Куко? Дали ти е помогнал от това да влезеш в Куко? В Куко? Да. Там е Владо Въргала, който е голям пич. Той е мой приятел. Тогава отдавна сме се виждали. Той е причината и това, че всъщност аз имах приятелство с... Да, Владо Въргала е голям пич. Значи мога да ти кажа, че той е истински приятел и е много свестен мъж наистина, Влади Въргала. Не за друго, а защото просто е такъв човек. И ние се познавахме с него и така. Той е причината аз да влезна в цялата тази история. Покани ме веднъж да снимаме нещо, защото бяхме в една компания. Аз разказах вичове, той разказваше вичове. Ето, да. Да, и аз знаех много вичове, той се изкефи и после ме покани да снимаме в предаването Куку и така стартира. Спомнеш ли си какво сте снимали първо? Ами, ние снимахме, той ме покани да снимаме някакъв... Аз играех, не мога да ти кажа, нещо, някаква импровизация беше. И импровизирахме то, Куку беше цялото една импровизация, наистина. И така, и после започнахме и мога да ти разказвам много неща. Аз това не можах да хвана Куку. Гледал съм камера. Кое не можа да хванеш? Куку. Куку. За кое да го хванеш? За Кукуто. Какво си искал да хванеш? Исках да хвана да го гледам, но не съм могъл. А защо не си могъл да го гледаш? Твърде малък съм. Къв си бил? Малък. Че като си малък не си могъл да гледаш? Не, нямаше. Да. Ти първоначално не се ли дръпна, като ти казах, че трябва да изиграеш скетч и да си жена? Кашъл, не. Аз не знам, вие чувате ли го какво говори? Ма защо бе? Не те разбирам. Виж... Защо? Кво? Не е добър въпросът ми. Кво? Не знам. Кво? Ме... Чакай, пина. Кво ме попита? Не се ли дръпна, като ти казаха, че играеш жена? Така ще и не моя... искам да играеш това жена. Това беше мое решение. Колко беше място, на което ние правихме общо взето, каквото си искаме. В началото измисляхме си, то беше студентско предаване, да. Чак после се професионализира и то чак като стартирахме каналето. Колко си беше студентско предаване, още си правихме от ни хрумне, както решим, каквото поискаме. Така че на тая база аз съм решал да играя това. Ние решахме какво да играем. Защо? Не мога ти кажа. Не мога да си спомна каква е била идеята да направиме това с Август. Август Попов. Да. Така че решихме тогава да се обличаме като жени. Явно сторило ли се, но... Забавно. Забавно, да. Ще е яко се обличаме като жени. Два метра. Да, нещо подобно е било. Но не е лесно, да знаеш. А и после се професионализирахме, което е много, много, много различно. Това вече е в каналето. Моля? Това вече като каналето. Да, вече тогава стана друго. Тогавашният шеф на телевизията, Хачо Бояджиев, светла му памет, той... отидохме при него и той каза, хубавото шоу се прави с много пари и трябва да бъде професионално. И тогава, благодарение на него, стартира предаването каналето и тогава започнахме да сме по-професионални. С какво се промени? Моля? С какво се промени? Кое? В какво се изразява това, че е станало по-професионално? Еми, вече, той преди това вече се беше появил Куку Бенд и вече започна да се прави така, както се прави професионално. Да си има екип, да си има сценаристи, да има режисьори, които работят само това. Още професионализирахме го. Колко време изкара това? Не знам колко време е... Каналето ли? Каналето, да. Каналето изкара на 2 години. 3. 2. 2,5. И защо приключи това? Ами защото ни спряха. Защото направихме нещо, което подиграваше тогавашната ситуация. Нищо не се е променило, между другото. Било е като скетч ли искаш да кажеш? Ми скетчове, различни неща, които притесняват политическите субекти. И сега е така. Парадоксално, но и сега е една песничка, която направиха моите сценаристи и я пуснаха, притесни до толкова, че всъщност аз днеска давах обяснения пред комисията как се кажеш, тая комисия, която нали, не може да се подиграваш на жени, тази комисия, която мен ме кара днеска да давам обяснение. Ако се бяхте подигравали с мъж, по-добре ли щеше да е? Моля? Ако се подигравахте с мъж, щеше да е по-добре, така? Ами да.
според тая комисия е така. И аз трябваше да се оправдавам днеска наистина. Давах обяснение защо сме направили тая песничка, в която аз въобще не участвам. Да, тя на сценаристите. Да. Ами не знам защо мен, но трябваше да дам такива обяснения и нищо не се е променило. Значи за вече колко години ще стана? 30 години? 28 години? Нищо не се е променило. Нищо, наистина. Нищо не се е променило. Това е много тъжно, но някаква песничка, някакви хора пеят нещо и това фрустрира до такава степен, че мен също ще ме дават на Европейската комисия. Да. За тая песничка. Ти си по-бетер от 50 Cent. Това е рападжийска ситуация. Ми не знам защо е така. Може би има, защото има и други неща. Нали? Там има политически проект, някакви други неща. Но това много ги тревожи и много ги тормози, наистина. Комисия по дискриминация. Че се опитам да се сета как се каже тази комисия. Ама за женски. Женски комисия по дискриминацията има така комисия. И това е хубаво, че има така комисия, но тя днес се занимава с мене. Защо тая песничка е изпяна песничка за Кака Лена? Да, да, да. Кака Лена, Кака Лена. Не пей, Сачи. Не, аз няма да я пея. Тя е пеят сценаристите. Но това е за тая песничка. Днес се обяснява комисията по дискриминация. Днес. Добре. А спряха Каналето да. За нещо подобно. Куко го спряха за нещо подобно. Така. Каналето го спряха, защото тогава пак имаше според тях подигравка с пак с някакви такива неща и после СДС, пак подигравки. Това е Камен Воничаров, който имам честа да е мой приятел, да продължаваме да работим заедно. Тогава бяхте заедно също в Каналето. Да, в Каналето, да. Аз съм чул, че се разделяте на два екипа тогава. Разделяме се на два екипа, защото един екип остана да прави Каналето, а другия започна да прави Хъшове. Това е твой проект вече. Хъшове е твой проект. Маля? Хъшове е твой проект. Не, мой, ние сме екип голям, да, много хора участваме, но голяма част от сценаристите и така нататък, и Кукубен, и така нататък, ние започнахме да правим Хъшове. А Камен останаха да правят Каналето, после ние направихме от Хъшове едно предаване по национална телевизия и го свалиха, защото се подигравахме на СДС тогава и трети го свалиха. Път. Моля? Това е трети път, същото нещо. Да, и ни свалиха и значи в шоуто на Слави имаше няколко пъти такова отношение, но не на американците, които притежаваха телевизията в началото. Следващите собственици започнаха вече да се тревожат много силно от политическата сатира, докато стигнахме до 19-та година от шоуто, в което вече не можеше да се прави политическа сатира, защото те искаха да знаят кой ще ми идва на гости и искаха да контролират смешките, които се пишат в шоу. След толкова години, 19 години, всеки ден, аз имам над 5000 предавания. И след тия 5000 предавания, новия договор, който трябваше да подпиша с BTV, трябваше да е вече те да ми контролират смешките и кой ще ми идва на гости. И аз казах не и тогава спряхме предаването, което се казваше шоуто на Слави. Сега правиме други неща. Би ли ми разказал за Хъшове? Хъшове твоя идея ли е? Ти, не, на сценаристите. На сценаристите? Да. Малко е Дивия Запад е работа. Много е хубаво, че... Ми нямаше, само една телевизия имаше, да. Само БНТ. Ние бяхме изхвърлени от БНТ и правихме телевизионното предаване и го разпространявахме по различните кабелни телевизии с видеокасетки. Да, с видеокасетките. Да, за да издържим, ние издържахме две години и половина и после се появи BTV и ни предложи да работим в BTV. А какво значи за да издържите? Има ли сте пари спестени да го правите? Аз имах как спестени пари. Защото ми е много интересно. Това значи, има ли сте спестени пари? Еми, не знам. Аз съм той дет плаща. Така, нищо. Моля? Имал си спестени пари за... Аз съм той дет плаща и плаща ми до днес аз. И това е логиката да е такава. И така е правилно да е. Да. Аз съм той дет плаща. Да? На теб кой ти плаща? Майка ти? Нали тя ти е продуцент? На теб майка ти ли ти плаща? Не. Моя отговор е също. Майка ми е давала пари, като съм бил дете. После аз започнах само да се издържам. И те съветвам и до ден днешен и ти да го направиш.
крайно време е да бъдеш голям вече. Мислиш, че майка ми ме издържа ли? Ми кой ти плаща? Тя ти е продуцент. Какво се правиш на луд? Кой ми? А, е. Веро ли искаш да се пробваш с мене да се спиеш? Честно. Нема да се правиш. Нема да се правиш. Наистина ли? Майка ти ти плаща. Що глупости сега? Що, нали? Аз знам, че майка ти ти е менеджер. Ма тя ми е менеджер, ама на моите пари. Тоест, ти искаш да кажеш, че на менеджера му плаща изпълнителя, така ли? Обратното да. Е, бе. Да, не, при нас е така. При вас ти плащаш на майка си. Еми, да. А ти искаш да разкажеш как изкарвам пари ли? Какво правиш? Да, о, ти как изкарваш пари? Няма проблем. Как спести ти пари за това предаване? За кое предаване? Е, за това, за хъшове. Ами аз бях спестил покрай това, че... От мама! Откъде ги спести? Ами, от БНТ, откъде ги взе тия пари? Преди това имаше предавания и аз ходех на халтури. Имаш ли представа какво е да ходиш на халтури? Аз ходя всека вечер, за жалост. Да, и пееш с... Виж какво. Това е отговорност. Може да звучи клиширано. И аз го казвам и съм го казвал там по край някакви такива откровени моменти, но истината е и това е истина. Силата е в истината, е, че хората, които са мой екип, са вървяли заедно с мен и са ми се доверили и аз имам отговорност най-вече към тях и те са моето семейство. Това е истината. Не успях да се ожена и по някаква причина така се случи. Не са ми виновни моя екип за това, но това си е мое решение и аз приемам наистина, че те са моето семейство и аз трябва да се погрижа. Така че аз трябва да направя същата работа. Да. Сега аз знам, че прозвучи мелодраматично и имаме и публика, но сега такава е истината. Нали? Аз говоря, може би това ми е и проблема с някакви неща други, с които се занимавам, че съм твърде брутален и директен и прям. Но приел съм, че така живея и вече ми е късно да се променям, така че за мен казвам нещата такива каквито са. А искал ли си да бъдеш друг? Не. Да кажеш, а не. Да трябва да излъжа. Ами не знам, виж сега, лъжата е, някои хора искат да бъдат излъгани красиво. И това е много готино, защото всъщност, ако можеш да лъжеш, може да правиш някакви, не да знам, да хората да ти вярва, да кажеш това, което те искат да чуят, и това прави нещата да бъдат, как да кажа, да успееш, може би, за някакво кратко време или за по-дълго време. Сега влизаме в някаква така тема, но всеки сам си избира сега. Аз избирам да не е така. Може би, не знам дали... Крайна сметка времето разкрива истината. Продължавам с някакви тъпи клишета, но то е не така. Не са тъпи и поради тази причина, те да знам. Не знам. Аз ти кажа нещо. Дори най-големия лъжец мрази да го лъжат. Според мен обичат да ги лъжат хората, когато им кажеш това, което искат да чуят. Но пък това после става ясно, че не е било вярно. Да. Аз обичам да обичам. Аз предпочитам да казвам това такова, каквото е. Не знам с другите как е. Сега влезнах преди 2 години в някаква история, която наистина това е част от играта. За съжаление, това е наистина нещо, което ме отвръщава, а не просто ми е трудно да го преодолявам. Но правя каквото мога по въпроса и аз съм такъв какъвто съм. А какво ме пита? За хъшове? Да. Ми, там беше подобно. Имаше такава политическа пак някаква тегуба заради някакви хора, които тогава бяха политически лидери и смятаха, че са непогрешими и са султа на земята. Има такава политическа група в България, която смята, че са непогрешими. И са султа на земята. Т.е. те са върха. Те не могат да правят грешки. А пък това не е вярно. А пък аз съм селянин. И ми дреме. И поради тая причина правя каквото си искам. И така. Но има такива хора, те спряха хъшове. Наистина. Тогава имаше една телевизия, спряха хъшове. И ние трябваше да правиме да. Това е цепена на телевизор и наистина, защото всъщност това беше истината. Не можеше да има такова предаване. Не трябваше да има такова предаване, защото то кара
някакви хора, които имат политическа власт, да смятат, че са непогрешими и с тях не можеш да се ебаваш. Тоест, не можеш да се ебаваш някой, който е на власт, защото той, видиш ли, ще спре от телевизията или пък ще ти каже, ти сега ще ходиш в комисията по дискриминация. Да, абсолютно. И отиваш там и казваш, няма парапет. Това е. Чай идея беше това да се чупат телевизорите. На сценаристите. Е, тия са ти злоти. Още те са ми тегуба, виж, до ден днешен. Не, не. Благодарение на тях само проблеми. На сценаристите, да. А наша идея беше. Сори, дай да счупим няколко телевизора пред. Ами не трябваше това да спират предаване, защото то, видиш ли, се шегува и иронизира тия, които управляват. Не е правилно това. Трябва да има свобода. После много по-късно се появи интернет, какъвто е, за да може тото да прави каквото си иска.